Българската агенция по безопасност на храните започва засилени проверки във връзка с предстоящият празник Николден. От 28 ноември до 6 декември включително ще се проверяват обектите за производство и търговия с риба и рибни продукти, складове за търговия на едро, заведения за обществено хранене, обекти за търговия на дребно, пазари и борси. По време на проверките ще се следи за наличие на документи за произход и безопасност на рибата, спазване на сроковете и условията за съхранение, съответствие с изискванията на етикетиране, както и за наличието на лични предпазни средства и дезинфектанти. Контролните органи ще обърнат специално внимание на продажбата на риба и рибни продукти на нерегламентирани места и от нерегистрирани търговци. Съветите към потребителите за закупуване на прясна риба включват: върху повърхността на прясната риба трябва да има много тънък слой слус. Ако слузта е обилна, а слоят плътен, това означава, че рибата е престояла по-дълго време. Люспите също трябва да бъдат блестящи, плътно залепнали за тялото. Хрилете трябва да са с розово-червен цвят, а очите бистри. При натискане с пръст върху рибата, влъбнатината трябва да изчезне бързо. БАБХ призовават всички потребители да купуват риба само от регистрирани обекти, за да не се излагат на риск.